Здравейте хора, днес отваряме на грани гол 3 без камера. И да видим какво ще ни се падне. Малко пакувам, най-вероятно ще направим сега един прайм айкън. Да си помни да не. Окей. Добре. Кофти. Хакими не е тено. Ще го използвам за избиси. Чао, не очаквах нищо. Хубаво, така че се тая. Ако сме изпълнили още нещо се пак за паковете, да, да. Тъй като правим и Бруно Фернандеш, който супер лесно ще стане. Така. И пакове тук. Започваме. Айта би естествено. Като доста пъти тук съм вадил някакви поне бордове или локаут дори. В случая не е нищо. Затова оскипваме. А и целта да е много голяма видео. То почти винаги така казвам, се казвам, че... Но така. Почвам ги наред и защо няма ги гледам паковете. Без това не те някакви надежди, искам да изкарам едва фолдера, за да мога си завърша иконата без да давам карти, които в момента ще използвам за Бруно Фернандеш, като не си. Добре. И така. Карчка. Картичка, която година е фолърче. Лошо. Ах, гюци, гюци. Много кофти. Добре. Ай, сме да пак кофти. Хайде, пак малко да тръгна. Ще е само някакъв умрял бой. Много кем. Боже господи, боже господи. Може просто една нормална карачка да се падне така. Да живе към край да валите. Айде, то се ще падне. Айде, поне. Има локал да изкарам. Не. Азиеч. Да. Чуваш 85, не, да, 85, добре, окей, 85%. Добре, ще оставим да... Ай, какво се мъча да ви... Ай, да. Добре. На кого ще ходим, но... Ара, бе, човек, стига, да. Това е ужасно. А се? Да. Сенси. Що е? Що е? А да нещо мога ги убия, бе. Да нещо мога ги убия, бе. Значи, екипи, нека. Да някакъв към, бе. Нещо и... Съм и прегракнал. А, поставам. Ах, локаут! Изпей! Гуспица. Добре, трябваше и една карачка така по-високо, за мога после някой да го карта, кой ще дам, така че... Правяме го за уин, в случая. Приемаме го за уин. Това е добре. Тук ако си карам още има локал, че супер, имаме 3 пацаните му дори пака да дадат играчи им. Ох...
още един локаута да се кюрнаме. Тази игра не ме обича. Добре. Ай, е последния пак. Ара, уче. Не. Йора, Менди, не? Мартинес, браво. Браво, секюрнахме от хора, секюрнахме. Нищо не секюрнахме от дяло. Добре, че поне сте трябва да ловим. Добре, се отива на правим пака. Правим айкъм. И ще си правя правим айкъм. Поредният правим айкъм, хора. Номер 8. Преди сложа в това и натъпча в това избесинце и никога повече да не сте и в отбора, защото сте отвратителни карти. Аре. Ето ви. Върати 8-6 консоли някъде. Да, това е тук също с върати. Ау! Нищо не. Уха. Ни сложим ме. Послужим ме. И така ще само да имаме. Но... Предпитваме така, бе. Единствено ще загубиме от карта, които не трябва. Няма значение. Така малко по-сърно ни излиза, ме диска не твой, добре. Арам, че дай сега нещо най-накрая хубаво, защото тук се дразна. Седми кони направих. Коя от коя по-голям пръд? Дай нещо хубаво. Дай най-накрая нещо, което да става по дяволите. Арам, че. Айде, момче. Така, айде. Не бе, човек, стига бе! Смешни чувства. Но малко песен. Всичко окей, друго имам. Чави, мичи, лукрейта. Да, и Warcraft-а е горе да окей, ама толкова FUT, толкова скилл мулс. Няма баланс, заеби. Не, много ползвам я отзад. Damn, boy! Ей, това беше наградите.